Заради мерки за сигурност в извънредното положение, председателя на Общински съвет Гоца Делчев взе решение да не се допускат медии в залата на Общинския съвет. Извънредната сесия имаше дневен ред само от една точка. Разглеждане работата на управителя на многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров във връзка с неговото управление и вземане на решение за освобождаването на доктор Олевинов като управител на дружеството и избиране на временен управител. На заседанието този път присъстваха всички съветници, а също така управителя на лечебното заведение Владислав Олевинов и евродепутата Андрей Новаков от ГЕРБ. Извънредната сесия бе предавана на живо само по радио В99. Още в началото на заседанието кмета на общината Владимир Москов направи предложение. Използваме запис от колегите ни от радио В99. Бих искал да предложа да отложим вземането на решение по казуса с болницата с няколко дни и да проведем ново заседание през следващата седмица, в началото на следващата седмица, разбира се, което вие решите. През това време предлагам избраната от Общинския съвет на предишното извънредно заседание комисия, може ако прецените да се направят и промяна в персоналния състав по ваше предложение, да проведе среща с всички лекари, заявили желание да напуснат, да се изслуши тяхната гледна точка и да се разговаря каква е готовността им да се върнат в болницата, да се разговаря и с управителя. През това време се надяваме, че ще излезе решението на прокуратурата, която в момента извършва проверка. Всички знаем, че въпросът е много важен и с неговото решаване не бива да се пребърза и да бъде плод на емоции. Става въпрос за болницата. Надявам се, че след разговорите и след констатациите на прокуратурата ще имаме много по-ясна картина за ситуацията, за да вземем възможно най-правилното решение. След като всички съветници получиха правото на изказване по темата за освобождаването на управителя, се реши отново комисия начело с Владимир Москов да разговаря с страните по спора, а в понеделник, 13 април, да бъде следващата извънредна сесия, на която да се вземе окончателно решение.